Вчера беше много голям студ, обаче днеска за Великден такова хубаво слънце пече. Страхотно е времето навънка и дойдох при моите родители, за да видим кой ще стане Борик. Но преди това искам да ви покажа какви шарени яйца е направила моята майка и какъв страхотен кознак. Ама така хубаво мирише. Направо лигите ми потекаха. Да ви покажа кознака. Много обичам най-много коричката на кознака отгоре. Вие кое предпочитате? Средата на кознака или коричката като мене? Пишете долу в коментарите. И ето ги яйцата. Леле, мамоте много хубави са станали. О, погледнете това. Седно ти си му направила точици, а то не е, то от самото яйчице. И лавото е хубаво и оранжевото, червено. О, да. Да, всичките са хубави. Какъв хубав наситен цвят имат. О, виждате ли това колко е тъмно? Много са хубави. Казах ви ги и сега ще извика моя татко да си изберем по едно яйце и да видим кой ще е Борека. Викнах тати, седна при мене и вече е време да видим кой е Борек. Но преди това, какво да кажем тати на нашите приятели и приятелки? Христос възкресе. А воистина възкресе. Бъдете живи и здрави и каквото искате да ви се изпълни. И прави и корави. Да, най-важно се прави и корави. Сега взимаме яйцата. Давай, тата, избери си едно. Знаете ли, когато бяхме мънички, тати имаше дървено яйце и с него се борихме. Обаче ни разбрахме, че мами и не беше Борек после. Това се взима. Ти си взе, чакай сега. Знаеш аз кое ще си взема? Дали трябва да е по-остро, по-тъпо ли трябва да е? Но той не знам кое му и дупито горе децата. Знаеш ли, това лилавото харесах, тъмното лилаво. Много хубав цвят има. Дай да мине червеното. Сега и майка ще си избере. Ето. Ето. Така. Така, аз ли съм първа? Ти си първа. Добре. Тате, ти правиш някаква магия. Сега, чакай сега. Дай сега да видим. Аз не съм Борек. Ти на кремо го удари. Да ти иска да направи, татко ти. Чакай сега дупито. Ма тати сега трябва да ти удари дупито. Да. Майка е Борек в нашето семейство. Тате, ни с тебе остана да ги изедем. Ще ги изедем. Аз само жълтъка ще изям. Аз пък всичкото ще изям. Това е, приятели, весело изкарване на Великден. И малко кознак няма да дадеш. Добре. Аз си знам, моя татко е голям гладник и няма как. Вие искате ли кознак? Малко трудно го дават, да знаете. Тати, ти какво обичаш от кознака? Всичкото. Как? Ама не имам предвид горе коричката или средата? Коричката. Ягото. Аз на него съм съметнала и аз коричката обичам. Да, вътре има и лугум. Страхотен кознак прави моята майка. Това е, приятели, весело изкарване на Великден. Ето я и моята мецанка. Ето я тази красавица. На кака красавицата. Вяра, Бубе! Значи, Бубе. Не. Вяра вече се стопли. И ще те окъпя. Направо ще станеш пухкава като мичка. Много сладка мичка. Сладоранки моя. Не може при мен. Не може. Чакай да се виждаш. Вяра. Бубе. Браво. Ох, кълпозонки моя. Топло е, да, Бубе, топло е. Топличко е, ама няма как. Чакай, че не те виждам. Ето те. Да. Ще окъпя моята сладоранка. Ще я окъпя.
Обичам те, Вяра. Много. Още ям с голям нос, като на прасе. Ще го ям. Еми ще снимам какво са направили мен, докато ме няма. Обръщам камерата и започвам. Само искам да чуете каква тишина е в малкия град. Чуват са петли, птички и някое друго куче. Ето ги, пак петлите. Така, те са направили табли за пипер и домати. И ето вижте, вече пиперът е излязъл. Вижте колко е мъничък. Така, това е таблата за пипер. Това е таблата за домати. То е много изпотено и не знам, ще може ли да се види нещо, но и те са поникнали. Виждат се колко са мънички. Чакам с нетърпение да пораснат, за да си похапнем домашни домати. Ето го и магданозът на моите родители. Много огромен е станал. Леле, какви листа, какво нещо. Погледнете. Домашен, натурален магданоз. И дойдох да ви покажа колко много е пораснал лукът и чесънът. Нямат нищо общо с преди. И така. И сега ще си взема лук за вкъщи. Всяка есен си сееме лук и така през пролета. Да си похапваме пресен зелен лук. Може и през пролета да сеете, но ще трябва да чакате повече време, за да порасне, за да може да го похапвате. Затова ние винаги есента си сееме лук и си го похапваме през пролета. А и вече имаме и домашна салатка. Тя е пораснала. Още малко лук ще се набера. Сега няма смисъл много да си взема от този лук. Все пак, като дойда другия път, да има какво да си взема. Наистина, помощта на родителите е много голяма за нас, младите. Те всичко правят за нас. Искам да кажа, ценете семейството си, защото по-важно от него няма. То винаги ще е до вас и ще ви помага. И така, готова съм. Сега отивам да ги изчистя и ще видя какво мога да помогна на тати. Оп, тате! Здрасти. Какво правиш, тате? На никого не стоя, аз пак на... Как да? Отидох в дома на мой мъж и Маймун ме последва. Обаче Маймун този път не се върна. Остана там и чака. Минаха няколко минути. Половин час, един час. Не тръгва Маймун, разбирате ли. И трябваше да се върна пак с него до къщата на моите родители. Такова вярно куче като Маймун никога съм нямала, а и не съм виждала толкова вярно куче. Толкова много ме обича, че нямам думи. Той е като хъчико се едно. Преди време, като ходих пеша, Маймун бързаше напред и ме чакаше. Сега е обратното. Той остаря, аз съм напреде, а той остава назаде и аз спирам и го изчаквам, за да вървим заедно напред. Искам да ви кажа, че животните обичат от все сърце и до гроб, дето се вика. Винаги дават обичта, любовта и подкрепата към вас. И давайте това, което дават и те към вас. Най-добрият пример, който мога да ви дам, е моят Маймун. Много ме обича наистина. И винаги ще си го обичам. Нищо, че не е породисто, но е много добър, много верен и винаги ще ме обича. Нали, Маймун? Маймун! Сега ще ви обърна камерата да ви покажа колко много е измерен, защото навънка е сигурно 30 градуса. Маймун! Маймун? Едва дишаше ми, да? Не ме оставяше. И в дъжд, и в пек Маймун винаги е с мен.